въпроса. Нека продължим. Добър ден, шане на проучване. Какво мислите за очилата? Добре, благодаря ви. А вие какво мислите за очилата? Моля ви се, вземайте. Нека продължим. Я подреждам малко. Направо си апет ушите. Апет си ги има, апет. Живе, жив и здрав. Кажи, ей! Това беше този, който свири на тромпети. Там, я ще има гумата. Има ли гумата? Не, чакайте само. Чакайте. Не. Моля? Какво мислите за очилата? Не мисля, че ще отиват. Не мислите, че ще отиват? Не. Защо? За кая? Защото са кичозни, защо? Чакай, не знам как се кажа. Че не отиват очилата. Добре, благодаря. Така, можем да продължим нататък, но след малко... Пази очак за спокойно. Нека свършим клипчето на